Айде ставиш масло царя. Чакай, ще палиш. Мани го ставиш целият масло. Виж ли? Та погни това. Ко ще правиш? Много умашлено. Донесъл седлото. Как го седнал? Пани го за ушите, да го. Това има 200 кила сигура. Гледай ризата. Ризата да направиш масло. Бана ще вика, това ще барам трактор. Това са го Думите. Той е голял, за какво голял не знам, за паразити. Ама какво се слага за паразит? Това питам, ако го фанеш за устата, ще лапе. Гледай тук, събите му, фащам очите. Ти гледай, ти откъсне някой ден. Не, Той това каза Сашко да го...